Нов допер за изследвания на периферна артериална система представиха в отделението по съдова хирургия в многопрофилната областна болница за активно лечение доктор Стефан Черкезов. Устройството е единственото в България и позволява на лекарите да получат по-пълна картина за артериални запушвания, каза доктор Любослав Шкварла. Атеросклерозата е сложен процес. Винаги съм твърдял, че който измисли лекарство за атеросклероза, ще спечели много награди. Поне една гранде награда, защото ще излекува половината инсулти, да не кажа по-голяма част от тях, ще излекува периферната съдова болест, ще излекува инфарктите. Просто това е генерализирано състояние на съдовата система, което дава различна симптоматика. И съответно това са неща, които са трудни понякога за лечение на места, където са трудно достъпни. Причините са много, причините могат да бъдат основно повишения холестерол, повишеното кръвно налягане, най-вече според мен това е голям бич за нашето общество. Тютюнопушенето естествено, българин е много склонен към това нещо. До някаква степен моите наблюдения са, че младите хора пушат, защото е модерно. Няма никаква мода в това, поне не и според моите разбирания, може би съм старомоден, не знам. Може това да ги успокоява. Можем да кажем и добър факт, че хората, които тютюнопушат, пък са с няколко процента по-малко склонни да развият, да се разболят от Алцхаймер. Така че и множествена склероза. Да, също. Така че не всичко е само минус, но трябва да бъде в нормални и разумни граници, а не да се прекалява. Наследствената обремененост и начина на живот не са без значение за съдовите заболявания. Много зависи от начина на живот на пациента, но и генетичното обременяване трябва да се вземе под така внимание и пациенти, които имат такова, трябва просто да внимават с останалите зловредни фактори. В край на краищата наличието на периферна артериална болест, там тази болест, заради която често се загубват и крайници, всъщност трябва да доведе, когато бъде диагностирана такава, трябва да доведе до това, че пациента трябва да си промени начина на живот. Тоест той да стане по-здравословен, да има една мисъл за това нещо и да има проследяване. Проблемът в съдовата хирургия е, че това е хирургия на създаването. Ние от никакви съдове трябва да създадем нови, по които да тече кръв. Много често това не са неща, които издържат течение на време. Това не е един апандисит, който сте болни, отивате при хирурга, махат апандисита и цял живот повече не се сещате за това нещо. Тук, за съжаление, много често реконструкциите се запушват, налагат се нови интервенции, с цел да се запази виталността на крайник. От отделението посочиха и рисковете за развитие на разширени вени. Изключително рискови групи. Тук пак имаме генетична предиспозиция към това заболяване. Майка, баща, дядо, баба, брат, сестра, хора, които са по пряка линия. Ако някой в рода по пряка линия права има разширени вени, 30% вероятност да получите разширени вени. Ако обаче професията ви е свързана с това да стоите непрекъснато с правилно положение и седнало без да се движите, още 30% получавате шанс за разширени вени. Тоест, ако има комбинация от двата фактора, виждате колко много се повишава шанса за разширени вени. И най-често има такива предилективни професии за разширени вени, каквито са примерно нашите хирургична структура, изправа и без да мърдаме, каквито са, например, учителите. Готвачите изключително много, защото те особо, освен на това работят и на висока температура. И това не се харесва на вените, като цяло те се разширяват от повишената температура. Човекът е застанал на едно място, той не движи мускула си на подбедрицата, който основно играе роля да изхвърля кръвта нагоре към сърцето. И това е процес, който не става за ден, за два. Той се случва с течение на години.